И здравейте, приятели! Аз съм Руснаков и това е четвърти епизод на Outlast Whistleblower. Нека да започваме. Тук те бях избягал от оня грозния педал. Дед не се е къпал и не се е постригал, не се е бръснал от години наред. Гата сейф, но не знам на къде да хвана и... Май мисля, че вечер ли е, денем ли, какво е, аз не знам. Нека да загледам хубаво аз. О. Обичам да се разхождам, защото знам какво ще намеря. Мале, бос. Пич, прескачай тази ограда и изчезвай тук. Какво търсиш тук? Снимал си достатъчно. Какво стана, бе? Мале! Какво му ударил, човек? Капан ли? Аз викам нещо, капан за мечки ме е хванал. О, майко, майчице. Ти какво е, бе? Шибани черва, братле. Не, брат, аз съм... Не, далече от мене, далече. Абе. Аз не знам какво му удари мене, човече. Вече... О! Какво? И аз ли виждам това, което виждате ви? О, боже, лежи де. Тоест той вече не го знам какво пише. Човека играе баскетбол. Добре. Prison блок. Ето тук затварям тая врата и съм си спокоен тук в този килерче тук е.
Але като спомня за този шкаф, такива шкафове за Крис Волкер. Дебелата свиня, мама. Спомням за нея. Всекът ма хващаше и викаше Little Pig, Little Pig. Добре, човек, хваща една с малката тръба и ги почва, човек. Ей, умрал момче, ей. О, гад, но ти пък. Как стъпва по кръвта. Тос как е сложен те? Ай. Стига, момчета. Как кръщат? Викат само тук те. Добре, че примигат те с батерии, нали? Той поне е много полезен. Веднага ти вземат вниманието. То с белизници има. Радиостанция. Веднага набираш подкрепление. Само той е място. Кук такъв! Обръзна ми, брат. Много мреза така направо. Гледай го е. Той не мига. Са тези тук, братле. Нормално, това е лудница, то всеки мига. Не да свети, че направи защо. Накъде да ходя, аз не знам. Аха. Добре, супер, няма проблем, качваме се. Сугард. Пич, штангата много тежка ти дойде, бе. Иска да му бие, аз също. Добре, кой? Не! Ей! Те с двамата... Оня ми иска бобрика, другия ми иска езика, не знам си какво. Бал го штангата, аз как ти май на главата, братле? Не знам. Нямам си на идея. Те играят глави с баскет. Играят баскетбол с глави. На маймуни ме за те обаче. Стой. Аз ще се тръгвам. Няма как иначе, Само искам да видя какво ще направя, той е много безгоди. Разбрано. Някакъв мамори. Те и вика. Jesus. You would like to kill me, man? Get the fuck out of here now, bro. If I catch you... Напомня ми на доктора с ножици май на пръстите.
Същия. А не имаш яко дупи. Не съм гей, момчета. Само ги виж. Гледай, ти са смешни, само му виж лицето. Гледай го. Те са мутирани, бе, човек. Балата, брат, тя мале кафе-разъм. То се добре. Не, то се е по-грозен, другия по-малко по-става. Но двамата не са наред сърбеца, враскат се. Аз ще тръгвам. Излай. Даже ще затворя. И врата няма чак. И бах му майката. Ще има на работа. Добре, на къде трябва да ходим сега аз? Аха. Той направо не знам какво да кажа. Вече! Има замервия с глави, бе, братле. Аз не съм виновен. Ще взема. Гледай ти го той. Как ма виждаш тогава, бе? Майка ти бе, бе. Вижте го, моля ви, вижте го. Не. Айде да ви го туря в устата, букуци. Той се отворя. Тук бях. Тук съм. Го наръга ма путката май на маймуната. Мамка му да е ба. Добре. Къде съм? Стима да влезна, бе, идиот. Къв шамар ми заби, оперкът. Между другото, и аз бях боксер. Без сметам, приятели. Тренирах самбо. Бокс, джудо. От малък. Значи аз съм сега на 19,5. От 15-14 годишен тренирах. Но се спрях. Имах медали, нали? Колан също имах. Повечето на борба налитах. Но аз не го правих да се правя на интересен, но го правих за... нали, за характер, как да ви го обясня. Билинг, Мърков Корп, Курт. Психопати също, Вернике. Митология. Тези документи наистина... Може пък тази игра наистина да е банирана, да е банирана ли, как му викате ви. Нали, да е създадена на предстои случай. Може да има нещо такова, защото МК Утра, не знам си какво. Всичко си има връзка, разбирате ли? От качалки от войни, които от войните се връщат като Криш. Но ти пе, Бягам, братле, ага. Нали ме замераш с глави, бе, подкова едно, ела тук, ела. Моя ред аз да гоня. Виж какво ти казвам. Виж, ей. Моя ред за пръв път да гоня човек.
Мое дете. Хванах го, хвърлих се отгоре му, остави го. Замериш глави отгоре ми, а? А да видим сега на колко неинтересен ще се правиш сега вече. Или братята го изнасилиха. Да се оправя, бал съм го. Вижте сега. Тъй като е отворена тази врата, не ми харесва. Бетонова стая. А нали някой ще влезе тук те? Никой. Особено и вратата, ако е бетон. Чакай да видим сега тук. Кой има, какво няма? Няма никой. Добре, супер. Тук няма. Тук няма. Супер. Добре, качваме се. Don't trust them. They'll tell you it's science, but it's not. They were waiting for us in this place. Billy understood. They've always been here. Били разбра. Никой не да вярваш на никой. Аз ако ти кажа, мой приятел, аз до сега в тази игра на никой не съм вярвал. Никой, never. I don't trust anybody, bro. Je te jure sur la tête de ma mère. À personne j'ai parlé. На френски. О, боже. Разбираш ли, батко? На никой не съм говорил. Единствено с Ричард, дет ми махна пръстите и то ми разправяше някакви работи. Там и после май на пръстите, аз го мислих за добър човек. Да, разбира се. Тук става вече лудница. Прибиват ги. Мале. Накъде? Разширение от всякъде. Мале, тук ти съм. Я чакай малко. Но аз защо не виждам някакъв злодей тук из камерите? Ево, тук те бях влязал. Много обичам така, наистина. Много ми харесва те да свързвам две истории. Големи. Но... Ти да видиш. Айде бе. Аз даже не знам. Магия. Кой е то спасен? То спустимера. Не! То си качена, братле. О. Waylon, you couldn't just keep your mouth shut. You couldn't just Снимай, виж как ще хвана тая топалка, ще я забил задника. Кой идва, бе? Do me a favor and die here, Park. Аз ще няма да умра тук, ти шо бъдеш? Кой така извика, бе? Кой този... What the fuck is this? Is this, eh? Кой по дяволите сега? Крис Волкер! Крис Волкер по дяволите! Мале, е възкръснал! Не. Не се видяхме бая време двамата, знам. Не се радвам, че се появи обратно! Ей, путката майна затвори вратата, човек. Начупи си главата, путко.
Екзит, естествено. Аз не мога... Той се е върнал. Или е възкръснал, или пък историята е предишна. Той трябва да е мъртъв бе, човек. Той не е възможно. Естествено ще излезе от тук. Разбира се, техници, мехници ще оставя, приятел, доктори, моктори. Разбирам ви напълно, драги зрители. Тук сте съм бил. Another poor soul. Don't be afraid, you're doing his work, whether you know it or not. Довен да фри. О. Моля те се, кажи къде е репортер, искам да се видя с него. Този беше се изгорял. Запалил се. Мали как се връща цялата история. Всичко става по едно и също време. Но с репортера не мога да се видя. Искам да намеря част от него поне. Останка от него. Motherfuckers, а? Букук. Еля? О. Добре. Братле, какво по дяволите става тук? Fuck you, тип букук. Мадафака. Айде ще да... Айде, направо ще ви затварям така. Аз ще възставя дебиля да дойде да ви бе путката майна. Като се правят много на мъже. Беше малко по-дръжелюбен, ще ти отворя, ама... Не искам. Го грозници. Те да станете като тях. Да даде Господ. Тоня там ми затваря шкафове, мафове. Няма да излезе жив. Тук те от асайлума никой не за жив. Никой. Nobody. Единствено, кой ще излезе на живо е... Лоурайдъра. То даже не е човек, то... Да го знае какво е. Свинчо, пак ли ти бе? И той прискача. Свинчо прескача. Оу, леле. Моля ви се, наистина не ме съдете чист. Нали харча батериите, ама... Аз пък нищо не виждам изобщо. Не, сега виждам, ама нали като... Изтощена тая батерия. Кой иска? Тя се отваря още малко е, братле. Кой шепне, бе?
всичко става по едно и също време, аз не знаех. Чакай бе, чакай да огледам много по-хубаво, защото такива канализации... Ето, виждате ли къде е изхода? Виж, че го направил Батман, нали? Качва се, ама да разбие една врата не може да еба неговата мама почешка. Чувствам се свободен. Не се чувствам свободен. О. Убийте ни, запалете този обект тук тъй. По-лошо от смъртта. Тук е по-лошо от смъртта. Убийте ни, убийте ни. Night voltage, where I have to go? Излез ти от блокът административ. Ще излезна, какво да правя? Аз в принцип от тук дойдох. Бре, брат, колко е голям той е малък масив асайлум, бе, брат. И в подземията е голям. Бая е грамаден, наистина човек ще се загуби вътре в този малък масив асайлум. Ето го изхода пред очите ми. Къръв човек съм обаче. Не знам, ти много мрезе в Outlast. Ако има втора вратичка... Не. Той не вярвам да съм отворен, естествено. Нормално Outlast играем. Уж беше светло вънка, пък сега... такова. Тъмно. Вие те я чакали. Дай, затворя да не влезе никой така. Си стоя спокоен. Чуйте, какво става? Какво? Не. Абсурд. Да, чувствам, че идва. Как? Момчета, какви ги върши, бе, момчета? Каква е тая работа ти в трупове да мастурбираш? Не, това е абсурд. Той наистина болен човек ще го направи. Някакъв ядосан много има. Нямам думи, какво да кажа това? Кой вика тебе? Какво? Моля ви се, бе, човече, тази игра. Тези неща, които никога не съм ги виждал в моя живот, ги виждам тук. Даже никога не съм си ги помислял.
Спряхме тока, сега може да излезем вече както трябва. Ама аз ще ти бъл под катамайна. Пак отивам да го изключа, какво да направя? Чикиджията няма как, де той там с труповете си стои. Толкова бързо. Леле, боже мой, ти да правиш това нещо. Трябва да си бая откачена, братле. Да, то ще е чикиджията, да еба неговата мамица да еба. Майка ти деба, ей! Чикиджо! Той е. Затваряй се тука, бе, чупи си главата, бе, путко! Как ми скарат ангелите? Как ми скарат ангелите тия хора? О. Къде бе, брат? Ето сега, не стига, че и ток, а месенджери има. Нарочно ще влезам от тук, това сама или от питите ми. Няма списъл. Айде бе, вдигни се бе, буклук. Тръгвай си, чикиджо. Леле. Пич, ще си играем днеска цял ден, а? Той няма оръжие пък. Абе, и бал съм го, кой ще я става пък ако умра, няма да се заклещя тук. Войни са, бе. Войно. Как ще направим си? Ела. Два удара няма да умра. Айде ви, братле. Добре, къде е шибаната врата, бе, човек? Добре. Още ма. Той пак си ма гони, бе, войното. Леле, майче се, аз направо ги бердясах с тази игра. Аха. Тос ми е познат от някъде, като видях тези шкафове. Не, няма където е. Лоурайдере, ти нямаш ли работа? Аз не съм ти важен. Това е като си просто си търсиш смъртта. Лоурайдера, той си отиде. Нали те, приятели? Той има семейство да гледа, работи човека, бачка в чужбина.
Яко бетон. Добре. Скачаме във водата. Попадна, бе. Нещо чух, защото, нали, като падне нещо във водата и става този звук, не съм просто. Да, аз бях тук, тъй точно, тъй с тос. Моля буклук гадния, дето човека с... Ей, не се оплаших. Ама за малко да се оплаша. Вече и трупове падат. Това е... Няма история, има истина, там кой ви каже, ако знам. Не ми се... Ха-ха-ха. Това е огромно тука. Ми ще се качвам, какво прави? Опа! Добре, да, аз ще бегам, какво да правя? И финер ли е тук е това, тук е какво е? Не да знам, някаква машина голяма. И... Само гледайте тая гледка голямата. Ето. Колко е голям той е малът масив асало, ме човече? Ама аз откъде вля? Първата работа, нали? Това тук е затвора. Аз предполагам, че е това. Огромен е. Не. Не дей да гледаш надолу. Качвай се. Не! Добре ли си? Подишай малко, подишай. Давай. Че давай. Седни малко тука. Тук те момичета има. О, супер, аз няма да бягам от тях. Чакай, там кое бе? Добре, приятели, това ще е за днеска. Това е четвъртият епизод. Чакайте петия епизод, приятели. Бъдете живи, здравешко, хубаво. Не играхме се хубаво, наистина, забавлявахме се. И също, искам да харесвате и да абонирате на ваши, вие си разбирате, не, вие си избирате да си харесате този клипове, моите, които аз ги правя, или да се абонирате
ни карам на сила. Но също това за мен е голямо уважение, нали, респект. Ни печеля пари, пак ви казвам, но ви го казвам в смисъл за голям жест. Може да е един лайк, може да е един абонат, но за мен е наистина голямо уважение. Много ми харесва просто някой да ме уважава и аз да го уважавам, разбирате ли, приятели. Това е 4-ти епизод, след малко ще почвам и 5-ти епизод. Бъдете живи, здрави, приятели, хубаво и пожелавам и лека вечер. Аз съм Руснаков и чао!